И така, продължаваме тук по темата заедно с моите гости. Разпалено, признавам, уважаеми зрители, започнахме да коментираме последните новини от Молдова. А журналистите Петър Карабоев от Дневник и Николай Кръстев от БНТ са тук при мен. Господа, здравейте, много се радвам, че точно в този формат имаме възможността да погледнем картината. Един път в частност в момента с тази новина, с това, че макар и на косъм да, Молдова продължава към европейската интеграция. От друга страна, по-глобално на процесите, защото не бива да на парче да анализираме със сигурност картината. Какво основно ви направи впечатление, тъй като с господин Пейков говорихме за Илон Шор, човека, който е обвинен за намесата от руска страна, с пари между 50 до 150 евро на глас, от 5 до 10 000 долара, 300 000 гласове, каза и Майя Санду, президентът, така, купени. Приднестровието като една от изненадите. Обаче основното всъщност излиза, че диаспората е спомогнала за това, макар и на косъм, по-големия процент да е за продължаването на европейската интеграция. Господин Карабоев. Молдова е интересна. Първо да кажем, че Молдова е една много малка държава. По документи това са малко над 3 милиона души. Реално там живеят вероятно около 2 милиона души. 2 милиона души е София. Голяма София. Няколко балтийски държави има така за такава големина. Да. Малка държава, но защо трябва да се интересуваме? Защо българите трябва да се интересуваме? Първо, по три причини. Първата е, че това са първите казуси. Украйна, гигантска държава и съвсем сама по себе си различна. Молдова и Грузия, първите три държави вече от наистина бившия Съветски съюз, в които Европейския съюз и Евроатлантическия свят се опитва да направи навлизане и да ги привлече към себе си. Молдова е лесен казус в този смисъл, защото е малка, защото лесно може да бъде убедена, защото е най-бедната, не струва скъпо, просто изисква усилия, постоянство и да пребориш по някакъв начин руския наратив. Начинът, по който те карат всички местни хора да гледат на целият този процес. Второто нещо е това, за което говорихме, че още една държава, Румъния е пример от няколко години. Съдбата на посоката геополитическа се решава не вътре в страната, а от хората, които са в чужбина. България не е така. Знаем българите в чужбина как гласуват, да не отклоняваме вниманието. И третото нещо е, че Молдова е много интересна да се изследва как работи руската дезинформация, това е ключово. Контрол върху обществото, върху хората и колко пари, по какви канали, с какви институции се изливат, за да се постигне руски интерес. Парадоксално, това е мое мнение, никой може да не се съгласи, това, което видях е, че всъщност Русия не заложи на конкретен кандидат. Опонента беше доста скучен, бивш прокурор и така нататък, без някаква особена кампания. Опонента на Майя Санду, президентката. Да, защото предстои балотаж, между другото, да го кажем. Балотаж, говорихме да. Сега за референдума, но включват да. И президентските избори. Русия, Москва не заложи на конкретен кандидат. Опозиционните бяха десетина, разпръсна се вота. Едно на ръка и второ, тя по-скоро работи да дестабилизира държавата, отколкото да я дръпне към руската орбита. Приказките за много пари, че Русия помага на определени райони, оправим пътища, училища. Оказва се, че парите не са малко, но се дават, както споменахте, за платено участие в митинги, за това да отидеш да агитираш. Тази схема за протести, граждански вълнения, пак по повод на Илон Шор. Всъщност това е схема, която сега октомври месец, 17 октомври всъщност излезе тази информация, че властите на място са разкрили тази схема. Да, имаше скоро публикация на консорциума, разследващия международния журналистика, които показаха една конкретна структура. Тя се нарича Фондация Евразия, в която дори Шор не е някаква водеща фигура, той е просто един от техните партньори. Мисля, че заместник-председател беше една руска депутатка от заместник-председател на парламентарната група на един на Русия, управляваща партия. Евразия организират пътуване на младежи молдовски в Москва, за да видят руския свят, как живеят, колко е хубаво и така нататък. Уж културни мероприятия, да. Различни неща, но канали, чрез които влизат пари, да. Кеш в За да обобщим, т.е. целта на Русия, на Путин не е да има човек конкретен на място, а по-скоро да дестабилизира процесите в държавата. За сега не. Моето впечатление е, че за сега не. Но те и нямаше нужда да полагат някакво кой знае какво усилие, защото това, което видяхме с Гагаузия, която споменахме там, 95% от хората казаха, че са гласували против евроинтеграцията.
Молдовските украинци, които живеят в северната част по границите, също в руския наратив и те не харесват евроинтеграцията, имат доста по-различна проруска представа защо е войната от тата границата и техните сънародници да. Гинат с хиляди. Но фактически да кажеш, че са дръпнали Молдова в руското пространство, нямаше такава кампания. Господин Кръстев. Проблема там, според мен, наистина е много сериозен. Молдова има своето геополитическо значение. Тя е важна, защото през нея ние виждаме как се тества въобще руското влияние, което се опита да бъде запазено в Молдова сега в края на тази, на миналата седмица, простете, и в Грузия, което е другата черноморска държава в региона, което се очакват сега в събота се проведат ключови парламентарни избори. Двете държави имат своето регионално измерение в Черно море и Черноморският басейн, където руското влияние наистина е много сериозно. През различни канали се минава там. Но според мен е любопитното тук да говорим за това как Русия се опита да повлияе, защото имаше много така интересна информация, че са били обучавани специални професионални протестъри в няколко балкански държави, молдовски граждани, обучавани в Босна и Херцеговина, в Сърбия и в Русия, които е трябвало в нощта на изборите да излязат да предизвикат безредици. Хулигани, да кажем. Извинявайте, усмихвам се, защото се замислих, че и за това вече има обучение да си протестър, да. Което вероятно звучи глупаво от моя страна, но се, току-що се замислих на това, че вероятно се инвестират пари и в тази насока за обучение. Това е специфично занимание. Част от това да може да се сее хаос в Молдова, която и без това е в много сложна и деликатна политическа обстановка. Сандо има така критики към нея за неосъществени все още реформи, включително и съдебната, ако не се лъжа. Така че не е лесно при всички положения. Работи с крехко мнозинство. Тя няма това мнозинство, което да й осигури комфорта, за да може да управлява. И в крайна сметка, да, аз понеже наблюдавах изборите почти на живо, защото все пак онлайн, но имах наблюдение и мога да ви кажа, че до 2 часа през нощта просто нещата нищо не бяха... Нищо не беше сигурно. Нищо не беше сигурно. Дори имаше 13% разлика в полза на това, на не отколкото на да за влизането на Молдова в Европейския съюз. И добре, че дойдоха гласовете от диаспората, хора, които живеят в Западна Европа, в Франция, чужбина, в Италия, да, и гласуваха по правилен начин. Но имаше и молдовци, които пък в молдовското посолство в Русия бяха вкарани хора, които не са с молдовско гражданство, но са издадени някакви фалшиви молдовски документи, които трябваше да гласуват и да дезориентират молдовската държава. Само секунда да допълня по повод Майя Сандо. Не бива да забравяме, че това е една много млада демокрация. Те тепърво имат да се учат нещата. Деца вика, България, ние може да не сме щастливи от състоянието на държавата, но някакси се упражняваме от 30 години. Молдова не е точно така. Те тепърва се учат на демократични, законни мерки. В Брюксел прием казват, абе, тия могат да променят нещата, ме съмняваме на моменти дали могат да го правят в рамките на закона. Защото интуитивно тази система действа по различен начин, съдебната и прокурорите и нататък. И ще употребя дума, която много моля да не разбират в лошия смисъл на думата нашите зрители. Провинциализъм. Смисъл. Имат какво да наваксват. Виждал съм преди, мисля, че беше миналата година, гостувах на една германска фондация. Майя Сандо беше, включи се по интернет, да разкаже за страната си. Те я питаха, фондацията е много мощна до една от големите партии, и я питат, кажете с какво да ви помогнем. И тя казва ми, помогнете на моята страна за демокрацията, за европейска ориентация. Чакай, ти имаш 3 секунди слава, за слава да кажеш... Помогнете ми за върховенството на закона, да оправя прокуратурата и съдиите. И тя пропуска този момент, което показва ниво, което трябва да се качи малко. Тъй, че нека да ги наблюдаваме, да ги анализираме, да вадим изводи. Ще продължим. Ние сме малко снисходителни все пак към тях. Разбирам, ще продължим със сигурност да наблюдаваме пътя и стъпките, както казах и на финала на предишния ми разговор, които ще правим отдолу тук нататък. Интересна ще е развръзката и по отношение на балотажа на президентския вод. На финала искам обаче да уточним и нещо друго. Да излезам от конкретиката в смисъл на резултатите от референдума. Защо Молдова и Грузия, защото Грузия също е на кръстопътя Русия или Европа. Защо тези държави са важни за Русия?
Те са важни, защото определят геостратегическата стабилност в Черноморието и увеличаването на руското военно присъствие в Черноморският регион. Ако ги изгуби като влияние, какво следва? Русия трудно би могла да ги изгуби, особено с това разположение на силите. Да, няма как. Аз бях в Грузия веднага след приемането на руския закон. Ами хората са обезверени. Точно след приемането на руския закон. Да, опозиционните сили и медиите и анализаторите, които работят в неправителствения сектор, всичките казват, вие не можете да си представите какво ви имате в България и как ние под руската сянка живеем в този момент и как може би няма да излезем от нея. Хората са обезверени от това, което се случва, защото грузинска мечта е продължението на политиката на Кремъл в Черноморският регион и в самата Грузия. Заиграва в момента Кремъл с грузинска мечта, казва, ще ви върнем двата региона, които бяха окупирани. В смисъл такъв, няма да ви ги върнем, но ще направим така, че да може да ги реинтегрирате по някакъв начин вътрешно в самата Грузия, но ще остане руското влияние. За сметка на това, Грузия ще бъде вече съвсем близка до Москва и нейната политика в грузинска мечта. Говори в момента, да, ние имаме и алтернатива. Няма само Европейския съюз, има връзки с Китай, има връзки с Русия и сама разбирате какво означава това в крайна сметка. Грузия е интересен казус. Говорихме с Николай преди да влезем в студиото, че всъщност дори още в края на миналата година грузинска мечта, които изглеждат като силно проруски, против европейските ценности, против малцинства, за чуждестранни агенти и така нататък, в техните среди се говореше, че те ще направят това нещо заради местни интереси, за да смачкат местната опозиция, да изчакаме да видим кой ще спечели в Америка изборите след две седмици. И в началото на 25-та година ще се разберем с европейците и американците, но ние ще се разберем. Ще бъде според нашите правила. Тоест, гледайте на тези страни мънички, важни за района. Има такъв, между другото, термин, че Молдова се виждала най-добре от Одеса, като гледаш. Това събира доста символични неща. Тези страни всъщност към момента, подчертавам към момента, Русия не изглежда да играе твърдо. Няма, не говорим за твърда сила, военно присъствие, да се целят, да се върнат не, с бази. Или имат свои проксита и искат тези държави да бъдат, как да се казва, да има кого да купят. Това е известен модел от доста години се наложи. Местни елити, които овладяват страната и казват сега, кой ще даде повече пари, много упростено казано, за да мине на вашата страна. Да. Еврофондове или руснаците? Вчера има най-интересна информация, че руското военно разузнаване е подслушало години наред грузински всичко. Дипломатически представителства и различни нива на управлението в Грузия. И бизнеса, разбира се. Бензина Иванашвили, който е лидерът на грузинска мечта, притежава 1% от акциите на Газпром. Но, това са милиарди. Но няма шега. Погледнете Абхазия, какво се случва с тях. Опитваха, наложиха им буквално да приемат определени закони. Русия така действа. Част от тези закони са защита на руските интереси, банките да действат свободно и така нататък. Господа, аз ви благодаря за този разговор и не искам и да го приключвам, защото е изключително интересен. Вие сте наистина интересни събеседници, хора с изключително много информация, с всичко, което сте натрупали зад гърба си като професионален опит и ви обещавам, че ще ви поканим много скоро, за да обърнем внимание на Грузия, тъй като в злободневието и във вътрешно-политически наш план, и във външно-политически обаче пропускаме някои ключови теми, които след време ще се окажат водещи, а процесите ги пропускаме да ги анализираме и всъщност Грузия, между другото, колкото и малка държава да и от това, което вие казахте, аз си правя извода, че ключов елемент на геополитическата карта, която всъщност засяга и нас. И двете държави пречат в момента на Русия да може да обяви Черно море за Руско море. Това е ключово. Благодаря ви. Разговор с продължение, наистина. Надявам се да приемете следващата ни покана отново. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни теми. We'll